нашата музикален позив днеска звучи специално за руец, за треварите, които обичат тревата и селеното. Музикален позив днека звучи специално за писарево, за най-оборотните. Следващия музикален поздрав него звучи специално за преслъв, за най-оборотните, за най-игривите. Веселите хора за Антоново. Оригинално от DJ Елко. Ритъмът на сърцето.
Добрич с тючека е ставкала да.